в един празничен ден за вас. Отново поздравление за титлата. Ти като капитан на отбора много добре знаеш какво е в съблекалнята, но тази титла по-трудна ли беше, по-лесна ли беше, защото конкуренцията дори призна, че Лудогорец този път е бил една класа на другите. Ами, всяка една титла с времето и с годините става все по-трудно и по-трудно, защото отборите вече знаят какво да очакват. Подготвени са, всички играят срещу Лудогорец, всички искат да ни свалят и всяка една година става по-трудно и по-трудно, но това всяка година е прави по-сладко и по-заслужено така, защото ти даваш, работиш цялата година, трудности има много, но всяка една година става все по-сладко и по-сладко. Вече записа много мачове за Лудогорец, вдигна много титли, купи, супер купи. Дошъл ли е момента за Шампионска лига? Ами то, според мое мнение, доста отдавна е дошло времето. Въпросът е, че виждате какво става в Европа. Става много трудно и отборите, виждате и българското първенство не е толкова развито, не е толкова устойчиво, агресивно, за да може да вдига нивото не само на Лудогорец, като всички отбори. Ние ще направим каквото е нужно, ще се опитаме да се противопоставим и да се бориме, за да влезем в Шампионска лига, защото това популяризира България, дава престиж и на Лудогорец и на всички. Надявам се тази година да го направим. Този сезон не беше лесен за теб, върна се от контузия, след това отново дълго време лекуваше. Колко по-силен те прави това и този период как ти влияе като футболист? Ами това е трудно обяснимо. Направи му е по-силен, но в някои ситуации ме е направило по-слаб, защото да си толкова време извън терените е най-трудното преживяване на един спортист, на един футболист, да стои да гледа как неговите съотборници играят и се трудят, а ти не можеш да направиш нищо. Благодарен съм, че успях да се излекувам и това ми дава само надежда и сила да мога да се боря, да работя и да се развивам като спортист. Факта, че вече отново играеш на най-високо ниво с много двубои, че носиш капитанската лента, дойде и повиквателната отново за националния тим. Вярваш ли, че ти си човека, който може да бъде и капитана и там и да помага на... Вече виждам един млад отбор на Илян Илиев. Ами за мен не е на всяка цена аз да бъда капитан. За мен е по-важно аз да мога да помогна на отбора, на момчетата, да може да се развием по някакъв начин, да допренесем за България по най-добрия начин, да може да класираме на голям форум, да може да ги развиеме младите футболисти и да сме полезни един вид. Това мога да кажа. Пожелаваме ми го, благодаря.